Запознайте се с моя приятел Генчо Пушката. Или може би е Генчо Клопката. Във всеки случай това е венерина махоловка, среща се естествено по източния бряг на Северна Каролина в Щатите и е едно от няколко хищни растения, които ловят насекоми. Моят Генчо специално използва тези капанчета, които се затварят при контакт с насекомото. За да разбере, че там се разхождат буби, растението има тези косъмчета. Ако нещо размърда няколко от тях, капанчето се затваря. Но хватката няма да се затегне и капанчето затвори напълно, ако няма продължителен стимул на косъмчетата. С други думи, обядът вътре трябва да мърда. Затова е важно да се хранят с живи насекоми. Веднъж напълно затворено, капанчето се пълни с ензими, които помагат на растението да храносмила плячката. Но по-интересното е, че насекомите изобщо не са критично важни за оцеляването на мухоловката. Основната си енергия тя набавя чрез фотосинтеза като всяко растение и може да си живее така съвсем добре. Тогава за какво са тия капани и тия насекоми? Понеже мухоловката живее в бедни почви, насекомите замесват веществата, които има в по-плодородни такива. С други думи, вместо тор, мухоловката хапва насекоми. Затова и колкото и да е забавно, не е нужно постоянно да се бутат буби за обяд, особено ако я отглеждаш навън, където тя се справя доста добре с лова и сама. И последен съвет за отглеждане, венерината мухоловка обича много слънце и се полива винаги отдолу с дестилирана или дъждовна вода.